пълна подкрепа, каза вице-премиерът Меглена Кунева. Европейският съюз работи по условията, поставени от България и Кипър за сключването на миграционно споразумение с Турция. Ротационният председател на Съвета на Европейския съюз Холандия обяви умерен оптимизъм за постигането на сделка за спиране на миграционните потоци. Това стана след министерско заседание в Брюксел, което подготви европейската позиция преди срещата на върха на лидерите с турския премиер Ахмед Давутоглу в четвъртък и петък. Остава да решим и въпроса за възможните алтернативни пътища от Турция към други страни от Съюза, като например България, коментира заместник-председателят на Еврокомисията Франс Тимерманс. We need to look at the interest of all. За Гърция и други засегнати от миграцията членки беше одобрен на вчерашното заседание на министрите по европейските въпроси в Брюксел. Към момента около 35 000 бежанци са на гръцка територия след затварянето на пътя през Западните Балкани. Новата финансова схема, изработена от екипа на еврокомисаря по бюджета Кристалина Георгиева, ще позволи на Брюксел бързо да даде пари на хуманитарните организации в Гърция за храна, подслон и медицински грижи за бедстващите хора.